Ето го океана, ето го океана. Опряхме до западната част на континента. Не пристигнем, обаче ние направихме грешка. Защо? Ей тук. Сега кое ще мога да влезем? Тук трябва да влизаш в паркинга. That's Санта Моника. Това е, да. Еха! Юху! Кой ще ходи на плаж? А? Всичките ще влизаме надълбоко. Добре! И яки, и тати, всичките. Ей, знаеш ли, че аз можем да качим надълбоко? Знаеш ли, че аз можем да качим? Ако искаш като влезеш, мини там от тази страна на паркинга, защото там има някакви кабинки да се качим банските. Тук ако можеш още да видиш. Няма за стотел. Не мори си малко в колата. Да ти да не пръцна? Не. Мори си малко. Океана! Ей! Какъв голям плаж има тук.